На здраве. На здраве. Безхаберници.com. Добре дошли на подкаста ни. Кой ще каже, що се казва безхаберници? За да не излезе с автореклама, някой друг да ме рекламира, моля. Айде, Бобито. Аз не знам. Ти си председателя днеска на оперативка. Така, да станем сериозни, казва се Безхаберници, защото това се снима с любезното съдействие и нашия генерален спонсор е Coworking Space BizHub, който се намира в Младост 1А на Ана Ахматова 9. Записахте ли си, деца? Утре ще се изпитваме. И това също се игра на думи между безхаберници и бисхъб. Да. Което... Кой измисли? Траячо. Дай си бележника, моето момче. Мога да спираме подкаста, казахме всичко, което е нужно. Ще се реже. Ще се реже. Ти като каза рязана, знаете ли готовица на Китодар? Кой? Дето си върви един човек, гледа една витрина и часовник. Той влиза и казва: извинете, колко струва този часовник, искам да го купя? Витрина, господине, ние не продаваме часовници. Какъв този часовник? Ние тук обрязваме. Добре, като обрязвате, що сложи часовник? Какво да сложим? Добър Евица. Добър ли ще отказа там? Той вица 30 минути примерно го разказва, тук ще са хилядите, които го разказва, накрая някаква страшната потия се окаже. Той е много благо го разказва. Това е добрия вицо-разказвач, между другото. Да, точно. Много добър. Така. Сме на вълна вицове, искахте да разказваме вицове за Чък Норис. Да. Чък Норис почина между другото, лека му пръс. Обаче, да, това е голяма новина. Обаче първо сериозните неща. Много хора свързват Чък Норис с вицовете. Обаче всъщност Чък Норис е така, когато е бил млад, един от най-добрите каратеки в света. Мастър по бойни Световен шампион. Да. Даже бих отворил чата, ако имах телефон. А ти как? Дани е без телефон. Аз мога да отворя, аз съм дал друг. Какво да го питам, чат? Питай, кажи ми 5 изречения за Чък Норис. Става известен с снимките с Брус Ли във филма. Там става известен. Кажи ми най-важното покрай Чък Норис, тъй като той почина и искаме да видим нещо така като много кратко резюме. 5 изречения за него. Какво любезно говориш? Трябва да сме любезни към AI-а. Само да лека му пръсно човек, обаче за актьор изобщо не ставаше, мили. Така ли? Много зле. Те не са го викали да снима филми. Много си Арнолд. Те 90-те години, те екшен филми, всички най-високо платените човека. Арнолд, Силвестър, Жан-Клод Ван Дам. Икстеримата бяха много скъпо платени. Конкретно. Също имаше един. Бяха доста тъпи филми, мани като момченца се кеф. А момичета какво са гледали тогава? И те се кефи. Дързо си красота. Дързо си красота, да го гледа. По мое време гледаха Рубината и Заура. Това не си да хора. Ти си добре. 60-те. Маничък си. От си. Аре, те 5 изречения. Значи, майстор по бойни изкуства и културна икона. Стана световно известен с ролите си в екшен филмите и сериала Уокър, Texas Ranger. Това е. Известен става с Брус Ли. Уокър е много по-късен сериал. Той става известен в бойната сцена с Брус Ли. Така, момент сега. Чата ще ми питате. Преди актьорска си кариера шампион по карате инструктор на знаменитости. А нещо за него и Брус Ли да ми кажеш? Чата е явно много малък. Става известен с Уокър. Тексаския рейнджър. Това му е най-известната роля. Мисля. Хора, това е много нов филм. Знам, много нов 90-те. Става известен и почва да го викат в Холивуд и по такова. Брус Ли се появява в бойната сцена. Това такова. Как му питате това тъпчата хора, бе? Смисъл, излагате си честно. Чакай, кажи нещо повече за Чък Норис. Чък Норис е американски актьор, който е по бойни изкуства страшен мастер и изгрява така, когато и Брус Ли и така. Добре. 5 изречения. Чък Ли. Ето виж,
Те се срещат през 6-те години, когато Норис вече е шампион по карате, а Брусли набира популярност. Двамата тренират заедно и развиват взаимно уважение, като Ли дори влияе върху стила и философията на Норис. Най-емблематичният им момент е битката във филма Way of Dragon в 1972 година, На Дракон Евер. да, която остава една от най-легендарните сцени в бойното кино. Въпреки че във филма са противници, в реалния живот са били приятели и си помагат в развитието си. Браво. Пътнати фъстъка. Ей, фъстъци да ще се окапаш, човек. Кажи ми 10 най-добри майтапа за Чък Норис. Това е много субективно само. Той чата, между другото, няма никакво чувство за хумор. Той е много Много тъп. тъп, Аз да. ви казах, че е тъп. Да. Аз сещам за един, нали, че Чък Норис никой не мога му бе майката, защото го е раждала леле му ли. Не, раз да го лелем, защото никой не сме да е майка. Нещо такова. Много тъпи. Имаш много яки, ама ги забравих. Това не е лошо. Когато Чък Норис влиза във водата, той не се мокри водата, става Чък Норис. Това е крайно зле. Толкова е тъпо, че чак... Се смяга. Водата се на Чък Норисва. На Чък Норис въсве. Само Чък Норис може да дали на 0. Това е, ако напишеш името на Чък Норис в Google, не получаваш резултати. Знаеш ли какво получаваш? Предупреждение. Това е добро, да. А реално дали Чък Норис е знаел, че има толкова много вицове за него? Да. Те в България ли или в международно? Не, международно. Така ли? Даже той самия казваше някакъв много як глав за себе си, ама не мога да се сетя какъв беше. В едно интервю. Имаше едно за змията. Имаше едно за Чък Норис и за змията. Я го кажи, знаеш ли? Че змия го хапала и след 3 дете на мъки умряла. Не. Това също е само сянката на Чък Норис. Само сянката на Чък Норис има собствена сянка. Да. Добре, мисля, че прекалено много. Стига, да. Но човека наистина, мен ми е жал, защото дали няма секнат. Вицовете няма секнат за Чък Норис, според мен, сега като умря. Защото беше много яко. Други вариант да сменят героя. Искате ли да ви кажа нещо интересно, между другото? Тия майтапи, дето ние ги правим за Чък Норис, в Русия са с Джейсън Стейтън. Така ли? Да. Тия са всичко са Аз това бъдете казвам, че нормални сменят човек. героите и готово. Не, Чък Норис е оригиналният. Тук имаше за Бойко Борисов по едно време. То едно време имаше за мутри, имаше за полицаи. Не. За Помните Бойко ли? Борисов като се едно супергерой като Чък Норис. Много лошо навик имаш това. Не. На всяко едно нещо някой ти каже, ти тръгваш с не. Много е гадно. Не. Не. Аз преди време... Казва го още преди да е проверил с чата, вика не. Преди време, като бяхме малки, на тази тема точно. И един приятел ми разказва нещо и аз викам, стига, човек. Това е правилно невероятно. И той някакси, аз го казвам, за да изразя възхита, той го възприема, че Критика. че не му вярвам все едно. Един е точно така го описна и едва ли не вика, повече няма да съм ти приятел, защото толкова беше писнал, че ти всеки път казваш, нали? И от тогава всъщност, не съм си взел бележка, пак така го. Чък Норис хвърли граната и уби 50 души. И после граната избухна. Това като индийски филм. Да, добре неща са. Сега, да минем на темите, искате ли? Да, кои са? Кои са темите? Аз иска да кажа нещо, което... Защото си мисля за... Те, уважаемите зрители, знаят, че ние още нямаме така супер изяснена концепция, гениалните неща се раждат спонтанно. Ама си мисля, че всеки път може да им, ако ни хрумна да им казваме по нещо полезно, докато се забавляват, както нали беше с тия А4 форматите там. Сетих се аз какво използвах при възпитанието на децата, не при възпитанието ми, мален съм се наспал и аз. При превъзпитание. Някакви трикове, примерно за трикове, които можеш да прилагаш, за да си по... Не знам, ще дам направо пример, защото не мога да се изразя като хората. Дай пример, бата е направо. Много хора бъркат, нали, масово, 99,9, изключвам нашия балон, кога се пише и кратко, кога се пише и. И децата също е трудно да се научат, нали така?
И аз измислих много яко правило, което дадах го на Яна преди години. Беше първи клас и тя даже беше преди първи клас. Мисля. Ти си измислил правилно. Да, това е елементарно. Това ще го виж. Як ли? И тя никога не обърка повече как се пише. Стига! Да, човек. А? Малка му, як ще... Яна, ти като да удара, примерно, какво ще кажеш? Кажеш, примерно, ой, ай. Това се пише си кратко. Всичко, което ти прилича на ой, ай и ей, се пише си кратко. И тя никак... Детето е пълно гласяко. Примерно да кажем, айде, кажи ми една дума, която се чуеш, коя е, примерно, брей. Прилича ли ти на ей? Прилича ли? Прилича ли? Тук Кали, говори за бе, за думи, които могат да се пишат с и или с и кратко, т.е. като война и войни. Аз не мога да възприема как преди няколко години се възприе, че войни трябва да се пише си кратко. Добре, това е супер специфичен случай за войни. Аз мислех, че за това говориш. Не, по принцип. Брей как ще го напишеш с и накрая? Наш... Има хора, които го пишат брей. О, Човек, ти не си... има много хора, които бъркат и кратко и... Не, ти трябва да видиш само една нормална фейсбук група примерно на младост фейсбук групата или Да, Лозен. аз ги наложен. Лозен. Те пишат здравей, те. Не, това е, нали? Човек. Да, това е здравей. Но това е супер практично правило. Аз не знам дали го схванахте. Всичко, което завършва на... Да, бе. Да, съм честен. Всичко, което завършва на I, OI, A е си кратко. Всичко друго не е. Не да завършва, но го има. Това си е правило, когато е гласна, завършва си кратко. Когато е съгласна, завършва с йо. Ама идеята е, И кратко о. Не, кога е си кратко, това е въпросът. Аз не виждам как. Не вярвам, че Добре, зрителите, ако имат този проблем, могат да го ползват. Детето не обърка никога повече. Другото, кога се ползва всички хора. Просто умно момичето. Обяснете. Всички масово хора, 99% от хората, включително и аз, въпреки че аз съм другия. 1%. Много често, когато говорим и пишем, използваме вместо кого, чакай са, как пише? Пак се Кой убива, примерно. Кой убива. Кой кого убива. Нали така? И кога се използва кого и кога кой. Правилно, майка. Знаеш ли го направи? Не. Аз съм го знаел, но малко забравил български, откакто съм в чужбина 2 месеца. Не бе, нали разбирате, че има случаи, когато кой се казва неправилно. Правилото е елементарно. Кой е правил? Койо правило? Койо? Ти чио сила? Опитваш Опитвам. кого, ако ти звучи добре, значи е то. Гениално. Човек. Ме ми звучи добре да питам чио. Ще пиша кого? Чакай да се пуснем гръцко и да... Не е разговор. Опитайте да видите. Примерно, кой убива. Става ли кой кого убива? Звучи ли добре? Добре, слушай. А кой убива? Пак си Кого кой убива, вече се сменя концепцията. Така, да. Се сменя концепцията, Да. пак ми звучи супер. Като за криминалка. Криминален роман. Но и много често аз постоянно виждам хора, като го бъркат се и само си го прилагам това правило. Тук става ли кого? Опа, то бърка. В очите на тренер, щом става, значи това бърка. Аз предавам, ще базикаш, ама ти сега сериозен. Щом тренер решил, че така му звучи добре. Значи, измисли един пример. С кой ще обядваме днес? Или с кого ще обядваме днес? С кого добре ли ти случи? Добре. Значи това е. Не, на мен с кой ще обядваме ми звучи по-добре. Как с кого? Не по-добре. Звучи ли добре с кого ще обядваме? Не, с кой ще обядваме? Значи ти си седи. Ти използвай кой? Да, Използвай си че си поеда. Използвай си задръсканото. Не, когато ти звучи по-добре. С кой ще А става ли кого? Не, става ще ходим на обяд. Пак става, що не става? Не да ги сравняваш двете. Става ли с кого? Става, значи това е правилното. Ама и с кой става? Защо? Ти не пробваш кой. Така ли защо? Как да Той сега не се знае да спомена. Това е за зрителите. Ние може да си продължим тук, защото сме си надвили на срафа, може да си го казваме и кой. Сета. Може си позволиме. 6 часа на въртележка. Въпросът е, че моята дъщеря ползва и кратко като хората, и кого, без да знае формалните правила. Да. Това е супер. Тоест искаш да кажеш кого, ако използваш първоначално, т.е. първо пробваш кого и ако вършиш ако става, не, да, точно така. Ако не, значи... Да, пробваш. И много бързо се съобразява в разговор. А чио? Кога си използва? Винаги си използва. Ти чио си. Чио. Това при вас ползва ли То си? няма чио. То няма такова нещо в мизуален. Ходи към Руса да видиш горе как ще питат
Ти чио си лак? Ама не бе, чио си е... Това си е официална дума, просто е малко... Не, чио е жаргон. Как? Чио няма. Цял не е книжовна. Чи има. Чи има. Че има, той е чио, то не е чи. Може би има чио. Обаче. Чио е. Има не звучи добре. Чакай малко, звучи ли Може да чи е, не е чио, чи е. Чие има, чио. То е чио, чи си. Това е много ясна форма, тя си е абсолютно легална. Просто е малко устаряла. Едно време се Като койо. Но тя замества, но тя е много по-бърза и лесна от с кого. На кого е това едно? Звучи ли ти добре, чио? Звучи. Така че значи е правилно. Това не работи за всички неща. Да, ще кажа. Мисля, че газим в... Мисля, че газим в дълбоки води. Снимаме ли още снима? Така си мисля. Така, казах си, значи двете правила са за и кратко разбрахте. Ай, ой, ай, като завършва, и кратко. И кого да поставя, това е. Мисля, че само това да разберете от този път, пак сте на плюс. Ще ми се възхитя. Друго нещо мъдро ви измислите. Между другото, да Дайте се тема. помогна, вече имаме няколко сабскрайбъри в YouTube, както стана лайв. Да. Смятай. Вие сабскрайбнате ли се за канала? Аз не съм се между. За какво сте скрем? Аз знам това се пуска много мисля. Не съм му да се скажа за този канал, че ти е. Дари, между другото, вика, тати, и вие имате ли, вика, и такова. Ние кога ще почнем да казваме видеята, дайте едно палче нагоре. Само не давайте надолу за сега, защото... Събскрибнете се, кога ще почнем да казваме, нали? Във всяко видео трябва да казваме. Да. Кажете. Накрая. Трябва да е по средата. Да кажем нещо смислено. Преди да са затворили YouTube. Преди да са ги гръмнали, между другото, много дебела криза настава. Енергийна. Някои Къде? държави яко са го закъсали. Къде? Азия. Тия Тайван имат... Куба също. В Куба е много зле. Куба там е по други причини. Авиокомпании. Енергетиката им е под Заради Тръмп? Не бе, Тръмп там има блокада. Да, и той каза, че който им достави петрол, Ама може да предвид заради иранската война и нормални държави не могат да получават, които не са под блокада. те такива европейски авиокомпании спират полети, защото няма авиационно гориво. А Ryanair Руси си рекламират всеки ден полети. Според мен искат да вземат кеша и после да ги немат тия полети. КЛМ са спрели полети. Доста са урезали. И предстои и други. И проблемът е, че примерно Тайван, който произвежда там над 80% от чиповете май, имат за 10 дена гориво. Чипове. Не, гориво. За кое има гориво? Да произвежда Защото всички заводи това работи с газ. Те Китай са им наложили ембарго. Между другото, Тайван откъде внасят всъщност? там, къде? От Китай. Не, кое? Чипове или гориво? Гориво. Гориво от саудитците. Всичко, цяла Азия внася от саудитски. Да, бе, тези това са И за... тия деца погранични, те внасят от Русия. Да. Мадър се търкеше на положението. Не само 25% излизаха от Турмуския проход. От световния 25%. Ама една част взимат от там. Украинци са бомбат яко руски терминали. А защо? Това е хората. Ние не сме си говорили, че да залитнем в политиката, не може да чешем езиците. Обаче друго нещо е важно. И днеска с Денис си го чекнахме, защото той човек, който бяга вече от втора война. След тази с Украина, в смисъл бомбардирали са го. За 2 пъти. Вика, имам опит. И вика, и да не се оказвам лош пророк, но май ще трябва да се спасяваме с разни неща. Това дайте да обсъдим. Според мен е много полезно за хората. Да. И за семействата. Какво правиме? Да защитиме семействата, да ги подсигуриме. Закупуване на консерви, нали, той каза, закупуване на неща от първа необходимост. 100%. Каза, вика, много е важно, защото аз съм го играл. Пада, вода също. Вода трябва да има, вика, защото това е първото нещо, което изчезва по магазините. А като спре тока, защото те спира и водата. И съответно каза водата, телефонията спира естествено, всеки оператори прекъсват и така нататък, няма да имаш телефония. Вика, FM ресивър, радио. Стига, бе. Или Елон Мъск. Вика, задължително, вика, трябва да имаш такова. Той и Елон Мъск мога да прекъсне утре и какво правиш? Вика, FM трансмита, вика, това не е спасяло живота, защото там постоянно има информация. И това верно хитро, това не може да го спре, ядрена война го спира. Защото... ядрена война. Ядрена война ще те спре и тебе да слушаш, нали? Това ще за радиото ще е най-малко. Размита, че ще си остави някак си и само. Ще си такова с хлебарче. Сега следите ли тази война в Иран? Как се развият нещата? Да, в тази връзка аз още преди месеци. Свършим темата, мания война. Още миналата година казах на нашите каквото могат да купят храна, която не се разбира да купуват. Миналата година. И ти купи ли?
Аз още не съм. Аз съм казал, и между другото, те сигурно не ми повярваха и сега трябва да купим храна, която не се разваля. То е много трайна. трайна, брашно, оризи. Да. Всякакви други неща. Да. Защото аз не мисля, че това е въобще шега и не мисля, че Не, ще от тук нататък, дори да пуснат тук друга седмица по другата пролива, да почнат да минават танкери, страшно големи количества, то вече не е доставен. В смисъл, то турта не е, сега тя си има време, в което се поставя. Да. Сега е пролет в Северното полукълбо, почва да става пролет, хора. Ние сме в Северното и страшно много народ са в Северното полукълбо и е пролет. И няма тор. Няма тор. И ще видите какво става. Даже аз не смятам, че горивото ще ни е проблем. Аз смятам, че до края на годината, може би другата година, ще се отрази, може би повече, не знам, зависи. Но е хубаво да имаме така храна сега, защото съм съгласен. Дори наистина сте мисля, че е сериозно положението. Толкова е сериозно положението. То вече е, да. Сериозно е, да. Аз ако мога да си позволя, примерно сега да си вкъща на село да си нашляпам такива панели. Мисля, за 2000 какви панели. Електричка. Солари. Солари с батерия, с всичко. Това е много хитро. Това се са предпазва, 25 евро. Колкото по-автономно ще толкова по-добре. Ако мога да сложа панели, да взема вода от някъде и да си взема Starlink, ще го направя. Защото това да прави доста автономно, поред мен. Ама, добре, да чакат малко да стана милионер. То въпросът е... за вноски за апартамента имаш пари, за да си застраховаш живота нямаш. Значи не те е страх достатъчно. Въпросът е, че ако вноските спрат, какво правим? Его Анатолий. Няма да има къде да държи консервите. Его Анатолий. Продаваш го, инвестираш в консерви и в Starlink и в соларни панели и се прибираш в Ермарека. То между другото Ермарека ще е последното място, където че някой ще иска да оцели, удари, застреля, обстреля и така. Да, вероятно. Принципно България не е от най-основните таргети. Аз мисля, че България ще е като цяло последното място, което ще ударят. Като цяло, да, това може да сме щастливи да се надяваме. Но въпросът е, нали, ако стане някаква пълномащабна война, нали, някаква световна, въпросът е, че нали, ток, вода, храна, като залипсват, то е достатъчно да страдаме. И ние сами. Въпросът наистина до храната е горивото, хора. Това ще е пред нас проблем. В България няма да има кой знае какъв проблем с нищо друго. С гориво как да се презапасиш? Няма как. Храната е гориво. Ма не бе, толкова стане такъв голям дизастър, никой няма да го еня за горивото. Ще си ходим с риса. Да, мисля. Не, туалета, това те си. Няма хляб, ще си ядем паста. Няма караме колейка с рейса си хора. Да, то са рейса, ако за рейса ще има се едно. За рейса ще има, защото рейса карчи 10-20 на 100 води 200 пътника. Рейсово ще има. За рейса ще има гориво. Няма петрол. Това ти казвам, че колата, че няма ти да върви колата, ще е последния проблем, ако няма нищо за ядене. Това е супер нисък приоритет. Да, храната и водата. И интересно е, че под Войнеловци има една изворна чешма. Да. Точно под селото. Така че, нали, дори, защото тя си изворна, тя си тече без помпи, предполагам. Да, защо още миналата година си го казал това? Кой има миналата година? Признате, че стане това. В Иран? Че ще стане война. Като избяха Тръмп ли? Не, на база на кой какво почна да се случва, в смисъл да чорка по света. Между другото, точно така е било имало сериозни локални конфликти, почва преди Втората световна война. Точно по същия начин е било. Ето от някъде трябва да почне. Обаче много интересно, видяхте ли вчера Доналд Тръмп си стипосо и казал, подхождаме много добре с Иран, вече вървим към преговори. Това Вайбър ли пак? Да, Вайбър беше. Траянски? Нещо ще направиш? Това май не снима. Снима, да. Явно трябва да се това Вайбър. Да, доста време съм ти го казал. А то не може, защото като го пуснеш, не знам да се. И Тръмп нали казва, преговорите с Иран върват много добре и S&P и това, нали, съответно ойла на така, S&P 500 така и Иран казва, не е вярно изведнъж тебе. Ама знаеш ли, за един ден това е. Ама ти знаеш, пълната шак. Аз ще го покажа на камерата.
The Iranians you've been talking to for 2 days. Are they in the... Сега ще го покажем на камерата. True story. Ама и как може цял свят да се влияе на такива огромни пазари от 3 думи на този тапанар? Да. Не, човек, не знам дали е тапанар, защото точно преди, слушай сега, точно преди да прави... То те Боби, слушай. Слушай, малко ще много внимателно. Не, мисля, че мога да прави две неща. Че да покажа на... Така. Точно преди да обяви, че много добре си говорят с Иран, са направени две гигантски сделки с петрол. Да. Така че той може... аз гледах един много добър филм има за Netflix за Тръмп. Беше по време на първия мандат. Проследят целият му живот. Той е човек, който всичко прави за себе си. Тоест той спокойно може да направи война, за да трупне примерно 5-6 милиарда или да каже това нещо. Или окей, има вече война, така или иначе. Той да направи едно изказване с цел да изкара 10-20 милиарда. Защото те са били мега гигантски сделки. Да. И аз чух за тези сделки, които само мрънкате и се оплаквате. Какво мрънкате и се оплаквате там, като видиш на тези пазари? Да. И са риски, always риски. А той има един, който следва някакъв с арабско име Пичага, конкурент, влогърче, някакво влогърче, пуска такива видеоца. Той разправя, че Тръмп е казал за тия 5 дена, защото не мога да си изпълни ултиматума за 2 дена, защото не се е подготвил. Трябвало много хеликоптери Апачи. Към 80 хеликоптера, за да му направи десант. И той тия 5 дена ще му ги осигурят. И според него той просто си говори глупости и през това време си, защото продължават, има към 10 000 войници вече. Така ли? Да. Аз между другото не знам дали влезна ли се бирам вече, има ли войници там? Не бе, няма. Те трябва да са луди, това ще е самоубийство да влезат. Да. Иран е супер такъв, той е супер по-ниска държава. Там ще има много трудно. Те в Ирак не успяха, дето е по-пустинна. То си Иран е абсурд. Това Да, само са по-високи... ще измърт войници. Просто. Ами не бе, на дъски, да удължават се дома. Да. На гигантски слалом, на прескочи кобила. Да. Ванката ми разказа, че той, понеже иранският проблем е много стар. Още от 80-те години на миналия век са правили американците симулации как може то пролив, какво е там? Пролив. Пролив. Или пролив. Да. Но то е различно нещо. Мама не значение. Викай му Урмус. Накратко. Как може Урмуз да бъде защитен от да не го затварят? И никога не са успели с тия симулации. Никога те правят симулации предварителни. Никога не са успели. Просто това сега, понеже Елар ще казал, няма го затворят. Давай, действаме, не го затворят. Ай, древно на шапката, защото тя Америка не е потърпевша изобщо. Потърпевша са всички други. Това му е супер удобно даже. Потърпевш, защото им идват някакви примерно лекарства от Индия, които минават първо от там. Четох. Той има много вторични последствия, не е само петрол. Дето виж, това е като да пуснеш камъче във вода, в смисъл първата вълна и после още вълнички такива. Имаше много хубав филм Ефекта на пеперудата. Нещо да Butterfly ефект. Това е много показателен. Да, само че тук направо не е пеперуда, тук се размахват кирлена. Истината, нали, казвайки го това нали, за камъчето и за, нали, че всъщност всичко има последствия в целия свят. Наскоро четох за един космонавт, не знам доколко е истинско, но звучеше готино. Не съм го проверял. Космонавт, който се връща от някои от станциите, не знам коя станция, но той е бил там няколко месеца. И нали, обикалял около Земята, гледал Земята, премислил си някакви неща и като се върнал и казал, че всъщност ние сме нали, супер зле, защото ние изобщо не осъзнаваме, че всъщност живееме на един камък всичките. И Тръмп, и иранци, и руснаци, и украинци, ние живеем на един камък. И този камък ние, ако си го преобърнем, си е баваме майката на нас самите. Да. И казаха, хора трябва да преосмислиме цялото съществувание, а не кой е по-як, кой е по-богат, кой е по-велик и кой на кого ще вземе парче от земята. Те мога на работа, накрая ще си стрепаме, защото сме толкова прости животни, ние сме най-тъпите животни. Ние как се... Да. изпука. То това е модел на семейство. И в семейство ще караме и така нататък. Ама не сме се избили. Не сме се, но... Ако се избиме, ще има последствия. Пак. Не са, просто ние... Това е някакъв етап на осъзнаване, ние, че сме едно цяло. Едно сме. Ние зависиме, това е нашата екосистема, която нали, и тя е толкова крехка. Реално земята, като завиш, тя е супер крехка. Да. Така е. И една малка тъпотия на някой олигофрен, всички ще сме чал. Нещо интересно ви се е случило тази седмица, което да го разкажем.
Ами, на мен примерно ми влияе много ретроградния Меркурий. Каквото и да е това, винаги съм се чудил това ретрограден. Човек. Кажи какво е ретрограден Меркурий за такива като мен, дето никой не Два ме пъти, два пъти се порязах. Дигнаха ми колата. На Меркурий ти е виновен, че си паркирал някъде тъпо. Не, аз недолу се паркирам там. Трябва да се сети, че И на Плутон, и на ретроградно слънце винаги е редовно. И така, да. Днес ходих си взем колата, дигнах колата днес. 80 евро ли? Откъде? 34. Може ли? Пред Бог. На зелени площи. А те не лепат ли лепенки от столична община? Как ще дигна? Има ли знак? Не. Ми се диги. Тия- Няма знак, значи не мога да я дига. Тия площи, ако знаеш колко са зелени, то просто това... Може би се ако ще зелен, пише може зелен площа, но има На знак. зелените площи обикновено идва столична община и пише так, дето ги го слагат на чистачките. Не, Било дигат е с зелен. паяк. Не, бе, би, тук дигат с паяк. Дига. И тук като си паркирал в зеленото дига. Но защо толкова ефтино си на 30 евро? Нищо. 34 евро. Скоро ви приятел пък платил. Ама не, чакай сега. 34 евро е паркинга. Са. И Ако ще ми излезе, примерно в рамките на месец ще ми пратят. То ще е 50 евро, примерно. Да. Значи, Преди общо години беше отиваш на наказателния паркинг и там имаше полицай, който ти пише акта, подписваш си плащаш за паркинг и за акт. На някои паркинги е така, на някои не. Мога да кажеш, акта ще си го задържи. Не, на някои паркинги има МВР, на някои не. Просто няма катеджа. Те колко са паркинги? Те затвориха няколко. Останаха много малко. Да, ама това е. Жалка картинка. Нещо се случва, ама не знам какво. И какви консерви да вземе само? Риба. Аз не имам риба, не знам. Ще ви оставя за вас. Ще купиш за нас? Аз тия да се долея. Що не вземем на бутилката? Виж, аз изех смени си чашата, не ти офертирах, ама ще и да разлее плавен да ми се кара. Не, да, Ще донесеш ли на Джеймисън, че имаше там? Да, бутилката? Да, тук отдолу ще... Защото аз ще сипя. Направо да не разливам. И ми да кажем някакви мъдрости, докато го няма бабата Боби. Да, защото после дъното почва да се копае с него. Втория етаж на маза. Не, това си е сериозно и аз нещо го бавя от няколко седмици, а пък те не се губят. Ти като купиш консерви, пакети храна, нали, те ще си взедат. И викаш да вземе някакви количества. За колко? Аз има и къде ги държа. За 200-300 лева. Или И повече. на Руандовци, не знам, и аз не знам. За колко време? Първо трябва, според мен, да преценим за колко време биха За стигнали месец. при някаква криза. За повече от месец. Защото тя, докато стартира, ако не дай си Боже стартира такава криза, магазините са препълнени по принцип, складове и такива неща. Ще отнеме много време да се изчерпат Ама от ще ги храна. дигнат цените сигурно. Или ще стане тарапана. Да. Като с COVID, да помниш, като затвориха и всичко живо е така беше. Аз трябваше да ходя в магазин да си напазураме някакви неща, разбираш ли? Хората трупаха колички, предреждаха се, тичаха, блъскаха се, караха се. Викам, баси май, да представиш при война ще е още по-страшно. Абе аз не мисля, че ще стане. Не знам. България не. Хора, мисля, че сме сейф в България. Не бе, Не говорим може да за си стоките, стоките са интернационални. Точно, да, те Всичко е толкова вързано вече. ще стане война, като нямаме доставки, ще и в Германия да си ще трябва. Между другото, интересното е, че в Дубай 80% от храната се внася. То там тия пустини какво да. расте. 80%. А сега няма торове. Какво ще внасят? Така че в Арабските емирства съм гледал разни репортажи по телевизии напред-назад. Имат градини. Обособяват градини и могат, нали, докарвайки вода, естествено, защото също Да. водата е най-важна. И си имат и си отглеждат разни ферми, имат такива. А там се оказва, извинявай, ще прекъсвам. Да, продължи си. Моето е. Темата е. Кажи. Че основното количество вода, което се пие в тия държави, поне част от тях, идва от обезсоляване на океанска вода. Да. И всъщност Друг това е, въпрос. това е много по-голяма опасност за сега за ескалацията, защото ако тия казаха, Тръмп каза, нали, аз ще ви ударя до 2 дена на енергийната инфраструктура, те казаха, тогава почваме да бомбиме тия инсталации за солената вода. И те ни остават без вода, а те тия инсталации не се правят за ден-два. А те не сеш колко милиони хора ще останат без вода. И на това къде ще- ще, знаете ли на къде ще тръгнат? На къде? Към Европа. Да. Те ще... Ма то хора... Нова имигрантска вълна. то Това ще е Дуба- страшно. Не, знаеш какво? Дубай е фрашкано с такива бели екички от Лондон и от Европа и от пък и вече другото не. работниците. Сега са ги изнесли 100%. Абе, я гледам, че си поостанали, но има и много от Пакистан, Индия, които Има бели не знаят роби. какво ще правят. Бели Не роби. точно. Те не са бели. Сме барбери.
Да кажем, не са черни. Съвсем. Да кажа, че не са черни. Кафеви роби. Макар че индийците, не, в Шри-Ланка си бяха чернички, ама индийците са по-такива червеникави сякаш. Може. Абе, Мурдой си. Чернички си. Не така като трябва. Си индиец. Баба. Това ще ли? Баба майчина линия. Стари музики. една чета. Да. Мама, Това са реални опасения и наистина трябва да помислим за това сериозно. Ама като гледам, никой не го е баш страх от вас. Що не сте си купили консерви? Аз си ми е притеснено. А как това, докато ти нямаш си говорихме, как всъщност, какво да изчислиме? Като отидеш да пазаруваш, има ли Формула. някаква формула? Или просто си казваш да имаме храна за 3 месеца, но това са много консерви, много пакети храна за 3 месеца. Въпросът е какъв ти е страха? Дали, че няма да има храна? Дали ще стане много скъпа? Защото различното е да е... Значи, спомняте ли си как се наруши така наречени supply chains? Да се нарушиха като стана COVID-а. И имаше с микрочиповете проблеми, основно. Помниш ли? Не. Имаше Забравям Да, се. да. supply chain. Сега, Nvidia. да, сега по същия начин ще се нарушат supply chain, само че предполагам, и аз не мога да съм сигурен, но така изглежда. Така че това ще дисръпне хранителната индустрия и така. И ако наистина това с торовете не съм учен, но наистина ако е така, това ще удари продукцията. Защото тези торове, те зависят. Но, Да, ма там дали е толкова важно да са до 5-10 дена? Ще закъснеят с 20 дена да ги сложат. Не, ако са 20 дена, къснеят да, ама ти имаш някакъв период, в който мога да го сложиш. ще минаха 20 дена вече. Един месец мина, пролета мина. Та почва се подготвя още, деца вика края на зимата, подготвяш, а не пролета, когато вече сееш. Защото тя има нужда обикновено, сега не знам, може би става въпрос за изкуствена тор, която... Изкуствено, да. Да. По-добре без нея, нали? Да, По-добре без нея, да. Ще намалят много дълбите. Обаче ще намалее да като количество със сигурност. Биото няма да има за всички биобатка. Биото си е само за... Така. Дайте някаква друга тема, че тази много забозихме. Не, че Да. не е важна, ама не я притесняваме излишно хора. Сега, аз тук някакъв път ще като диджей, дали трябва да преминем плавно към следващата песен или... Иска по диагонала да завием. И ако се сещаш нещо, какво ми се случи интересно тази седмица? Аз ти казвам, това е като цяло. Мене ме е така тема на месец, not the best месец като цяло и седмица също. Не е нещо, което мога да се похваля аз лично. Добре, вкъщи сте си здрави, нали? С това мога да Си се е наред. похваля. С това мога да се... Имаш покрив над главата, имаш хладилника храна. Да. Колко път е страшно този ретроград. Не си внимавал, може сам да си го предизвикал. Да. Имаш си обица за паркирането. Ще знаеш, че там дигат. Ще знам, Най-вероятно къде да веднъж на 6 месеца, ама Ама къде ти да така не паркираш? се местиш в младост. Човек, аз съм Той окей. вече се е преместил. С 30 евро Ама в паркинг. дружба са го губили. Не. В дружба е паркинга. Ага. Преди колко ще е удобно. Да, аз преди така съм си го... Пак сме дигали колата. Ти може- Колко беше? Опи. Съседски. Да. Аз бях още миналия път тема за защо мъжете не споделят. И вие споделяте или не споделяте ли? С кого? С... Колко? Така ли ти звучи? Така добре? викат, не, така викат С кой? викат по северна, горе северо-источна България. Има един. Но. Ами с децата, с съпругите. Споделяте или не споделяте? Аз, например, някакси съм на моменти май, обаче ми струва, че все по с времето все по-отсявам какво да споделям. С предпазна цел. И при нас има да. Какво се случи днес? Примерно вече на време си разкажете да ни. Това е едно на ръка, но такива някакви да речем, неща, които мога да се справиш и сам. Сещаш ли, спрено, гадно ти е, кофта ти е поради някаква причина, или нещо, което мога да не знам. Спукал си, не знам, или нещо, което можеш да се справиш и сам и няма нужда, защото ако го споделиш, знаеш, че предстоиш семейството. И така. Това се чуда толкова. Ние живеем доста безметежно, според мен. Като
Може би нашите са били имали са някаква патология майка и баща ми, ама те бяха в някаква... Все едно, постоянно като в драма малко. Все едно, постоянно нещо има някакви проблеми и това. Те сякаш има насъдено по тяхното време, което се Може би живее. това е било, да. Те са мачкани, те са репресирани. Аз не се, нали, да чукна на дърво, не се сещам нещо, което да се оплаче. Според мен е супер гладко върви нашия живот. Аз сега говоря, нали, за моя си и за моя бълно, около мен хората. По-лесен ми е. Overall, в смисъл, като се замислиш, нали, Да. като цялостно, като погледнеш картината. Аз затова и го вметнах това, нали, да не се кахариш, защото това е бял какър. Да, Колата така е майната и така е. поряза, нали, не си отрязал нещо. Не бе, така е, така е. Случва се. Аз даже често се хващам, даже съвсем наскоро, какво наскоро, аз съм ви разказвал, аз често си предизвиквам някакви тъпоти. Просто ми хрумне, сега ако стане еди какво си, то се случва след малко. Много е тъпо. Внимавайте какво мислите и какво Точно говорите. така. Това лесно се каже, все едно като гледаш да се давиш, не се паникьосвай. Това ми Да. е много интересно. Това не се паникьосвай. пълен кашак за мен. Ако те хване течение или тръгнеш да се давиш, няма да се пънеш, ще се отпуснеш, всичко ще е наред. и то ще- Спомняте по тия човек. Как се прави това? Единственият вариант да се отпуснеш е, ако си го тренирал хиляди пъти. Да. Това нещо. В условия. Не. Или ако си риба и тюлен. да се паникьосвай. Това е елементарно. Това въжи за всичко. Да. Ако и застрелят с пистолет, не се паникьосвайте, защото, нали, си са. Да. А, Добре, да, аз сега сещам една друга тема за образованието. Според мен образованието е много outdated, много е устаряло. Май сме документирали това вече в един подкаст. Прекалено се учат много безмислени неща, които вече с компютри, с чатове, с интернет мога да ги решиш. Знания се. Те не ги научават децата, просто им изсипват едни знания, вместо реално soft skills. Как се решават проблеми. Обсъждали сме го. И как лично мислим. Мерси. Обсъждали сме го. Дет си говорихме, че все пак трябва да имаш някаква база и нещо да учиш, а не да разчиташ на чат GPT, извиня. Пуснеш първокласки и кажеш имаш чат GPT, що ще ходиш Да, на мислиш, мега си, че децата научават нещо. Човек. Естествено, че научават. Нарича се обща култура трябва. Те Обща няма да станат преподаватели в университет, като завършите. Да, ама общата култура се града според мен е много по-лесно, ако... С чат GPT. Не, ако акцентираш върху 10 важни, примерно 10 важни неща от химията или 100 важни неща от химията вместо 1500, има много по-голям шанс да ги не си научиш. 1500, не се Аз бях учат много толкова добър неща. ученик и нито знам за химия, нито за биология, нито какво знам. Къде сърцето ми е отляво, черния дроб отдясно. Не може без училище, не е така. Не без училище, просто е много устарял. Не си го замислял. Замислил съм, защото аз мисля да правя училище. Аре, да, значи, хем без училище, ама ще правя училище. Не, Не. без училище. Просто казвам, че грешно са. Нов тип. Така или иначе се губи ужасно много време в училище. Децата си загубват цялото най-силните години, те ги загубват в училище. Това е въпрос на организация вече, защото на Запад има, например, почват, ако щеше на Англия, нали, съде по племеничката ми, тя сега вече е в колеж, да, ама в училището беше, те почваха примерно 9:30. Защо? Защото Да се наспът. Не, изслушвай ме, ако обичаш. Защото родителите, примерно, ако почват в 9, няма да станат в 7, примерно, и да си ги закарат в 7:30 и да цъфнат в 8 на работа. Да. И те отиват, нали, 9, примерно, нали, пускат ги или сами си ходят. Нещо като работен ден ни беше. Да. Разбираш, 9 часа почваше, мисля, че или 8:30 нещо такова, и свърши примерно към 4. И тя си има после и целият ден, има си сутринта, има време да се наспи, защото аз пък съм много против това сраното става. Да. Някои училища още почват в 7 сутринта. Ти луд ли си, бе, братче? Хората в 9 да почнат работа, едва ми стържат. 7:30 почва. Има и в 7, които почват. Това е брутално. И ти представи си пък детето ти да е някъде, нали, по-далече, да трябва да го закараш или да трябва да пътуваш, защото не всеки може да си закара детето, не всеки има И кола. Корделя късно, аз дай Ето много му чувствам. чайка тук, където от Елин Пелин. Аз като малък пътувах, вика в 4 ставах, за да идвам до София, защото нямат градски транспорт с рейса, вика, и ако го изпусна, пропусках 2 часа. Вика, аз ставах в 4, за да си хвана, вика, в 5 и нещо там да излезе и си хвана първия рейс. Там маршрутка ли по-каза. Това ме ядосва и че не го променят. Някои училища мисля, че почват да работят Много ама, бавно се променя. Виж сега, за едносменните режими. Еми то няма достатъчно база. Това вече си мърдат, нали, примерно, моите и двете момичета почват в 8. Еми това е най-късното. След 8 няма. И двата срока са си една смяна и двете, което. Ако е има опция супер. училище, най-добре. Да. Трябва да се просто... Но не случайно има алтернативни училища, все повече се появяват, частни училища все повече се появяват. Не случайно. обаче Това ли е альтернатива? не. Не, но Сега ще ти кажа защо не е алтернатива. Защото те не са алтернатива. Не са. Не, те са, защото ти трябва да вземеш, за да мога да отидеш, примерно, после да учиш висше, ако искаш,
трябва да имаш диплома, която ти я зачита държавата. Точно така. А те не Тоест, зачита. Ако ти си алтернативен, ако си... Чакай сега. частните училища са под не егида ми, под моят Може съпак. да, всичко, което си цел... И цялата система, образованието, Да. всичко, те Да. са моним казват Да, какво правят. Тоест пак са учебници, т.е. какво поръчаш, освен че вадиш няколко хиляди Много малко е на различно. месец. Може да вземеш по-качествени учители, например, или нещо такова. Евентуално Но базата другото е същото, което ти каже Министерството, това е. Точно така, да. Нямат свобода. Те реално същата програма се учи. Има супер свободни училища, едно-две, ама ти после чуеш какво да правиш, защото трябва да взимаш приравнителни изпити с другите. Като това училище на тия Петрохан. Да. Космос. Какво правим тук? Аз съм си мечтал за две неща, които няма да ги направя сигурно, не, ама едното е да направя частно училище, ако един ден порасна. Другото е да направя град. Искам да направя град, в който доминират хората. В смисъл да има пешеходни пространства. Така да организирам транспорт, че да няма коли вътре. Примерно колички за голф, да кажем, или колела. И излезеш само пешеходни. Аз так ще вали ли, или? Обсъдим ли си го с големия? Тата Райко, голямата жълта свиня ще е цял Греция да бъде на остров, за да може по-малко. Не тариката, обсъди го с него първо. Но да, мисля, че това е голям. Това е нещо, което би ме задвижило. Много амбициозно и ме кефи. А те двете неща не се взаимоизключват, защото ти в този град мога да направиш Да, въпросно може, училище. но и двете са много. Може би трябва да почне с училище. Но първо ще почне с гробище. По-скоро се изградил. По-скоро се изградил, защото ти трябва да помислиш за инфраструктурата, за администрацията и от какво ще си изхранва този град. Защото това ти е най-ключово. Да. Хората ще идват, че плащат членски внос. Няма да има администрация, бе. Всичко ще е... Има легален проблем. Ти не можеш да избягаш. Не можеш да направиш частен град. Ти си под законите на страната. Частен град. Как има частни квартали? Няма. Не, то пак. Има с бариери и всичко. Това е защото частен полузаконно. имот. Това е полузаконно в България и по света. Да затвориш някакъв огромен периметр, примерно колкото Петри ще кажем. Тук Малък град, обаче е достатъчно голям за твоята идея. И да го затвориш и да е с бариери, никой да не влезе. То вече се превръща в някаква трудно. Да, малко трудно. Вече е другата крайна. Иначе така беше на Златни пясъци на Албена. С бариера и който иска да влезе вътре с колата, плаща кенти. Обеден, супер. Албена същата работа, да. Харесва. Продължава да е така. Те по време и Слънчев бряг май се опитаха. Слънчев бряг, да, Слънчев бряг. Аз мисля, че ако всички квартали копират това на Албена методите, модела ще е бая по-добре. Но това е курортно селище. И то е частно. То е само Албена, хотели. Да, обаче аз То не е същи собственик. Няма детски градини, няма училища. Да, няма но не театри. виждам защо модела не може да се приложи квартално. Защото не е същото. Там са само хотели. Място за забавление и за отдих. Не е за живеене. Не знам. Аз не казвам да направим всички... Или просто ще сбъднем още една мечта на Траян да живее в хотел. всички квартали курорти. Всички мечти ви знаете. Просто да... Защото в Албена ще е така. Там е all inclusive. Да. Хотелчета, моренце, вътко. Само трябва да преместиме някъде наистина по-малко. Ама виж, това може да се имплементира за квартала. Столова с осигурена храна. Хората няма мислят за изобщо няма кухни. Така модела може да се вземе. Не да го копираме изцяло, очевидно, нали? Просто взимаш модела и го нагаждаш към... А отново да се върнем към икономиката. Вие знаете ли дали е печелившо това предприятие? Изобщо. Може изобщо да не е Най-вероятно печелившо. не е. Албена АД е е акционерно дружество, търгува се на борсата, има си отчети и си е профитабъл. Гледал ли си го? Това с хотелиерството си е от тега. Скоро, ама мисля, Щом през съществува. годините. Да. Име къде е пари. Много неща съществуват на мускули или на нечи тъмни пари, които трябва да се изпърят. Така че... Мисля, че Албена се издържа. Вот и аз съм ходил там. Още бях сингъл. Гадни мушички има, да е. Там е супер. Цялото море не е гадно с щипалки и с такива работи. Да. Знаете ли за щипалките? Замисляли ли сте с тези щипалки, които са в морето? Нали? Спомняш ти или не си ходил на нашото море отдавна? Аз не си спомням за тия шипалки. Ходил съм, не си спомням за шипалките. Има едни щипалки, които влизат в водата и те търсят сякаш нещо да се хванат и почват да те... Много се гари. Те са такива като малки стоножки. Ага. И аз една година бях проверил и към, те защо ги няма в Гърция, в Турция, нали, в Хърватска, но места, където съм ходил на море, нали, Шри-Ланка, не съм ходил на толкова много места, но има ги на нашото шибано море. И се оказа, че това е защото на Черно море е супер сладководно море. То е било езеро.
Те солена вода. Те виреят, да, в солена вода не виреят, виреят само в